Добър ден! Намираме се в Флотската кула, в която е разположена хидрометеорологичната станция на Изпълнителна агенция проучване и поддържане на река Дунав. Достъпът до станцията и до музейната сбирка се извършва след предварително разрешение на директорите на агенцията. А сега да покажем част от едно живо метеорологично измерване. Това са метеорологични клетки с уреди. Целият метеорологичен парк се построява по специални изисквания на Световната метеорологична организация. Тук са разположени самопишещите уреди за отчитане на влажност на въздуха и на температура на въздуха. Вляво е уред за относителна влажност на въздуха, вдясно за температура на въздуха. % е влажността на въздуха според единия уред, а според другия за температура, температурата е 26,7. Тези уреди не са толкова точни, за разлика от термометрите, които се намират в другата метеорологична клетка. Тук отново при специални условия са монтирани термометрите за температура на въздуха. – 26,2 е температурата в момента. А максималната температура е достигнала в момента до 26 градуса и 5. Освен уреди за измерване на температурата и на влажността на въздуха, в двора на метеорологичния парк се намират дъждомери. Класическия дъждомер, в който се събира валежа, това канче се прехвърля в мерителна чаша, най-грубо казано, и се измерва в литри на квадратен метър. Освен това, в по-топлото време, от 1 април до 31 октомври, се монтира и самопишещ дъждомер. Той изписва графика за валежа през денонощието. В случая е изписал права линия, защото не вали второ денонощие. Освен уредите по изисквания на Световната метеорологична организация, чрез които се извършват метеорологичните наблюдения, станцията разполага и с автоматична метеорологична станция, която е като приблизителен ориентир за това какви са метеорологичните данни за времето навън. Това е автоматичен дъждомер, а там са разположени датчиците на автоматичната станция за видимост, влажност на въздуха и температура на въздуха. След малко ще отидем в самата Флотска кула, на първия етаж, на която е разположена музейната експозиция на агенцията. Самата Флотска кула е строежа е завършен през 1885 година за нуждите на Дунавската флотилия и за метеорологични наблюдения. Първата единствена уникална сграда, която е строена точно за тези нужди, като метеорологична станция, като наблюдателен пост на външен на Дунавската флотилия. Още от тогава функционира като метеорологична станция. Намираме се вече в подножието на Флотската кула, вътре в нея, където е разположена музейната сбирка на дирекция хидрология и хидрометеорология към АППД, която е създадена преди 10 години.
Идеята нашата с колегите беше да съберем стари уреди за метеорологични, хидрологични и геодезически измервания, които мислехме, че ще са интерес за обществото на града. Също така и стара техника за предаване на метеорологични данни. Тук се намира телекса, с който са се предавали хидроложки метеорологични данни до 2000-та година. Радиостанции също за предаване на хидроложки метеорологични данни. Тук са старите уреди за метеорологични наблюдения, барографи, термографи, хидрограф, стари ветромери. Тук е разположено хидрометричното ветло, което обикновено много пленява посетителите. Използва се за измерване на скорости на течението на реката. Интересното е, че тежи близо 100 кг и се е спускал с специална лебедка в реката и се е вдигал от нея. А сега ще се качим по витата стълба догоре. Стълбата е като в един замък. Най-отгоре са разположени уредите за измерване на вятъра за скорост и посока, така наречените ветромери. И уредът за отчитане на слънчевото греене, наречен хелиограф. Тук в тая стаичка назад във времето са дежурили метеорологичните наблюдатели. По-късно работното място е изместено долу. На парцера на кулата. Тук се намира уреда за измерване на слънчевото греене или хелиографа, наречен. През тази топка преминават слънчевите лъчи и по изгарянето върху една лента се отчита колко часа е грело слънцето. Вече сме най-отгоре на флотската кула. Гледката от тук е уникална. Тук горе са се качвали моряците от Дунавската флотилия и са давали сигнали към корабите по река Дунав, а там са разположени уредите за измерване на вятъра за скорост и посока. Това беше обиколката на флотската кула. Напомняме, че тя е, освен в дните за отворени врати, които обявява Агенция проучване по вътрешна река Дунав, може да се посети и през друго време, но с специално разрешение на ръководството на агенцията.